спокойно, Кимфенова, аз съм. Здравейте! Както знаете, е Хелоуин, най-страшното време от годината. И затова ние от Кинофен решихме да направим едно пранк видео на нашите добри приятели, в което ще ги изплашим. Мишела, Мишо ще се скрие тук и те няма да имат никаква идея. Влизай, влизай. Хайде, тълсъме мой. Те ще седнат ето тук. На това прекрасно столче и аз ще им задавам въпроси от тук. И те няма да подозират нищо за случващото се. Да видим доколко ги е страх. Здравейте, кинофенове! Днес в нашата Хелоуин анкета ще участва... Анжела. Тамена. Петко Меродийски. Цветомир Петров. Петър. Иван Василев. Поздравление, поздравление. Георги Крумов. Give it up. Thank you. Така, нека започваме директно. Вярваш ли в всякакви такива вещици, караконджули, духове и те подобни? Все пак е Хелоуин. Ами, като малко много вярвах, ама като станах някъде на 9-10 години и вече спрях за жалост на вярна такива работи. Не вярвам, че те съществуват, но ми е много интересно, че са такива истории. Всъщност не вярвам, че те наистина стукат. Да, сега спорва нещата, не вярвам много в такива неща. Браво, ти си пораснал. Да, израснал съм малко. Не, много обичам филми с тях, обаче определено не вярвам, че съществуват. Директно ти отговарям, не вярвам в това замесване. Надраснал си ги вече, не вярваш. Да, ми то в интерес не сега, тъй като малък не съм вярвал в тях и в тях, така че не. Чак да вярвам, не. Като малък съм виждал някакво. Виждал съм, но нямам. Не вярвам. Добре, трезво мислиш човек, харесва ми. А за Хелоуин, какво ти е мнението? Празнуваш ли? Защото има много хора, които въобще не харесват тези американски празници, които навлизат. Твоето мнение? Не ми пречи, нямам проблем с него. Празнувал съм го, не мога да кажа, че не съм да. Но също така и трябва да се празнуват и български празници. Не бих казал, че го празнувам, по-скоро го ползваме като някакъв повод да събирам компанията и... Да се напиеш, кажи си. Не, чак, по-скоро една веселба да си спретнем, но... Както ти каза, т.е. както ме попитат, след като не вярвам и в тия вещици и подобните лъсъм и съответно и празника за мен не е толкова значимо. И аз лично не го празнувам, не ми е интересно. Нямаш да бъде хората, които го празнуват иначе. На тях може би им харесва. Еми, готин празник е, но аз лично не го празнувам. Празник е доста готин, да, знам се, има много забавни костюми, много крипи костюми. Празнуваш ли го? Празнувам, да, гледам да хода от няколко години вече. Защото стават много добри партията, защото и много крип партията става. Аз нямам беше против празника, в смисъл хубаво е да се разнообразяват, нали, празниците, пък е доста така някакво по, нали, не те традиционно, да се обличеш както искаш, ти да изкараш една... Обличаш ли се? Да, разбира се, последния път бях маскиран като анархист. Да, стига да не съм единствената, бих се обляпал. До сега с наистината миналата година се маскирах, ми се получи много добре. Бях наполовина маскиран всъщност. Интересно беше, не знам дали реалната или маскираната част беше по-красива. Страшно. Да, но това ще стане. Още не съм се облякал колобаващо, но чакам деня, в който ще съм като монахиня. Крипи монахиня. Ще ти го правилено. Не, защото бих се облякал на каквото и да е. За забавление. За забавлението, да. Примерно на партия, има всякакви партията, такива неща. Бих се облякал, но не съм... Пристрастен, като някой се подготвя в цял месец, купуват костюми, всеки такива неща. Добре, ами тогава Хелоуин все пак е. Страшни филми гледаш ли? Харесваш ли като цяло? Да, гледам страшни филми, особено когато с момиче, тогава ми е любим. Аз пиша повече от нея, но това не е... Имаш и някой любим страшни филм? Любим, Погрешен завой, Убийствен пъзел. Ясно, класики. Доста, да. Рядко гледам, защото не вярвам, че са страшни първо, защото знам, че е филм и презумпция не смятам, че те са страшни. Но единствен страшен филм, който така ме впечатли, е Кошмарът на улица Елм Стрийт. Класика жанра. Да, класик. И Фреди Крюгер и то, защото той използва най-големия страх на бесилието. В съненки, когато той кара да бъдат бесилни и това за мен е най-големия страх. И затова смятам, че това е най-страшен филм. Ами не гледам много, по принцип много ме е страх. Не, много рядко гледам страшни филми, всъщност. Не харесвам този жанр.
Добре, а има ли някой, който се отличава така и ти е направил впечатление положително? Да. Много харесвам Синистър, много хубав филм, наистина ме впечатли. И Lights Out, който излезе тази година, гледах го на кино и наистина и той много ми хареса. Оплаши ли те? Да. Гледал съм страшни филми, не съм нали голям почитател, но имам нали, някои, които са ми харесали, съм, нали, така съм... Кои са те? И най-вече е Paranormal Activity ми въздействат така малко по-силно. Т.е. на те ти хареса този тип found footage, дето е с които те кара да се чувстват по-в... като документален. Да, в смисъл по-реално ми изглежда, отколкото някой, който е по-направен, така, в смисъл стои малко по-сно според мен. Ако трябва да бъда откровен, не съм фен на страшните филми, не ме грабят, не съм моя жанър, може би аз не откривам смисъл в тях или някакъв дълбок сюжет. Плачеш ли се лесно? Ами да, действат ми много. Се плашиш лесно. Ами... Може да кажем, че се плашиш лесно. Добре, получи ти се! Че се плашиш лесно? Да. Добре, това не го очаквах. Трудно се плаши. Това ще е отходно, честно. Стек, Извинявай. Да! Нас кинофенове, надяваме се да сте се забавлявали изключително много докато гледате видеото, защото ние се смяхме от сърце докато го правим. Напишете долу в коментарите коя жертва ви хареса най-много и искаме да разберем от вас кой е вашият любим ужас. Ние отиваме за бомбони, така че довиждане! Всичко окей, ама шимотнах тене. Добре!